Здравейте! Днес ще правим The Canary Song. Да, вероятно. Изчакайте, че камерата ми нещо ще е прецакала и затова ще трябва малко да я поправя. Да се вижда. Не знам как се вижда, защото в момента... Не знам... Дали... ще му... Абе, както си е... Така. Ще чакаме малко. Докато почне новото, ще си презредят пръстите. Аз ще го правя днес, много често. Така да почне. Това беше от мен.